Летуем между 14 и 19 градуса. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Информация за шофьорите. Движението по път Е79 между Видин и Монтана от 3 до 9 км се извършва с повишено внимание поради стеснение на една от лентите за движение заради модернизация, съобщават от пътната агенция. Така завършват новините на Радио Видин. Може да ни слушате и онлайн на интернет страницата ми bnr.bg/Видин.